Когато стресът те обзема и денят е твърде дълъг, спася тук с усмивка и с добро сърце. В стаята тиха, светлината нежно се отразява. С терапевтичен масаж всяка болка отминава. Терапевтичен масаж, чувството на свобода. Със всяко движение, всяка болка ще изчезне. Спасен магиосник, в ръцете му е силата. В света на релаксацията той е твоя водач. С ръце, които знаят как да атакуват болката. С лекота той търси всяка точка, всяка следа. Напрегнатото тяло той релаксира с терапевтичен масаж. Тежестта изтрива. Терапевтичен масаж, чувството на свобода. За всяко движение, всяка болка ще изчезне. Спасен магиосник, в ръцете му е силата. В света на релаксацията той е твоя водач. Терапевтичен масаж, чувството на свобода. Всяко движение, всяка болка ще изчезне. Спасен магиосник, в ръцете му е силата. В света на релаксацията той е твоя водач. Той е твоя водач. Той е твоя водач. И когато денят тежи, обади се на спас. Той ще те заведе в свят, в който няма стрес. Магиосника с ръце ще те освободи. Ще усетиш как живота отново в теб гори.